Ето стигнахме и до къщата. Знаете ли защо е интересна? Защото е построена 18 години след освобождението на България от турско робство. Елате да я видим. Тази врата, вижте за какво става въпрос. Това е нещо оригинално, хора. Мислите ли, че има в момента майстори, които да направят нещо подобно? Няма. Тук влизаме и виждаме оригиналния архитектурен план от 1896 година. Два отделни входа. Единият вход е за първия етаж, където ползват други хора. Това е входът за жилището, което ви показвам. Аз съм идвал само един път тук. Няма скриптове, няма предварително научени фрази. Затова виждате една естествена реакция. Стълбището от естествено дърво е направено. Много дизайнерски, много готино. Тия лампички не ги видяхте вие, но се включват автоматично с сензор. Не трябва да цъкате нищо. Качваме се нагоре, повиждаме. Светлина. Няма една включена лампа тук. Вижте за какво става въпрос. Всичко е белечко, изчистено, скандинавски стил. Направо отиваме към едно от помещенията, което е на първия етаж. Простор. Може да се използва за спалня, за кабинет. Зависи каква нужда имате. Може вашата фирма да го вземе. Може за вас да го вземете и за семейството си. Но е много готино. Това са дървени греди. Не си личи, нали? Бодисани са готино. Затова не си личи. Вижте какво огледало, бе, хора. Идваш, оглеждаш са. Мицубиши, климатици, в висок клас до грама. Сега това, някой ако ми каже, че е малка кухня и не му стига, ще се скара. Готин под, оборудвана напълно. Хладилник, печки, содомиална. Общо взето всичко, което трябва. Най-високия модел на тека. Сега, много специфична баня. Някои ще се влюбват в нея, някои ще кажат ужасна е. На мен лично ми харесва, защото тези почки, вие дори не може да видите, че са почки. Това са отделни големи почки. Рядко се срещат, но пък са много газарски и готини. Това е типична баня и туалетна в Ню Йорк стайл. Някой ако иска, може да ме поправи, но аз лично съм виждал доста дизайни и смятам, че това е точно такъв стил. Бели почки, черни и готина комбинация от двете. Вижте какво става. Отделно, да ти е широко, може дори ако нещо ти стане лошо да полегнеш долу. Аз ще се събера, ще да пробвам. Как ще стане? Опа! Мисля, че тук се събирам, събирам се оператора. Сега отиваме към туалетното. Вижте само с каква умисъл всичко е правилно. Имаш си светлина, но е матирано. Никой не може да те види като си до туалетна. Сядаш тук, оп! Мога да отвориш прозорчето и така да видиш какво става, да наблюдаваш съседните. Ама тайничко, защото и те ще видят. Ако е тай срам, може и на отворени прозорци. И тук отзад има една мивка с осветление. Газария душия, както се вика. Връщаме се отново към хола. Има още едно помещение, което е преходно към хола. Това е един малък кабинет, в който излизаш и любителите на Венеция ще кажат, че си малко като Венеция. Не, в София си. Но имаш една много приятна тераска и се усеща аристокрацията. Вратите. Вижте какво става. Готино. Нямам идея от какво е направено. Как е направено дизайна, готино, има кефи. И това са стълбите към втория етаж. Това виждаме тук още едно огледалце. Виждаме още една баня. Всички ще кажат, тия тавани, какви са скосени, ужасно е. Хора, има си черно всичко. Бе. Това, че на тебе не ти харесва, не означава, че някой друг няма да го изкефи. Тук отгоре е боядисано с хидроизолираща боя. Тук има дори едно малко, тук не знам, за бойлерчето. Не знам, аз съм 1,90 примерно. Его сега да кажем, ако аз дойда на гости тук, 1,90 съм висок и ще мога да се изкъпа. Умна система! Това е умна система. Когато влизаш, се пуска. Когато усеща, че има влага, миризма, това се пуска автоматично. Първото помещение на втория етаж. Тук може да стане една нормална спалня, тук да се вкарат едни вградени шкафчета и общо взето си е доста приятно и готино. Може и да е детска. Тук има още малко пространство за складиране на вещи. Още едно таванско помещение, което може да бъде използвано както за спалня, така и офис. Той както се избере. Две прозорчета, влиза естествена светлина. Малко по-малко е, но все пак може да бъде пригодено. Обща площ на втория етаж е 93 квадрата. Ето и тук може да видите гредите. Това са си оригиналните греди. Реставрирани, освежени, стабилни са, за да държат. Цената на жилището е 530 000 евро, като срещу тази сума получавате 183 квадрата чиста жилищна площ. Тази къща не е просто имот, тази къща е символ за ново начало. Точно както е било преди 129 години след освобождението. Ако си човек, който търси да живее в центъра на София, в сърцето на София, или ако искаш твоята фирма да бъде тук, свържи се с мен и с радост ще направим оглед и ще я покажа. Казвам се Стойчо Иванов от Galaxy Properties.